Предаването съдържа кадри, които не са подходящи за деца под 16 години и за хора с лабилна психика. Бой с ръце, крака и тръба. Резултатът – починало 3-годишно момиче. Здравейте! Това са темите на Видинвест. И така, хронологията. В неделя, 7 май, видинската полиция получава сигнал за починало дете. Малко по-рано. Бърза помощ. Отива, но само за да констатира смъртта на 3-годишната Аксиния. Убиецът Николай Шанков се признава за виновен. А причината? Детето плачело, а той бил изморен. Преди месец Николай и Димитранка започват работа в тази кръвеферма в село Слана бара. Живеят в тази постройка заедно с 3 деца на Димитранка от друг брак. Собствениците на обекта описват Николай като работлив човек. До вчера, когато излиза с малката Асия на ръце и търси помощ, казвайки, че детето е паднало. Той го носеше, Николай носеше детето, то беше живо. Линейката дойде след 10 на минути. То толкова и е пътя, нали, от Видин. Беше починало вече. След смъртта на Асия, истината се оказва друга. Заради силния плач на детето, Николай взел метална тръба и започнал да я удря. След тръбата я бил из бутуши и ръце. За всичко това си признава самия той пред полицията. Аз съм била с кравите на паша, не съм била вкъщи. И шефката, валеше дъжд, и шефката към 11:20 ми звъни и вика да се прибереме, защото на малката не е добре. И ние тръгнаме се прибереме с кравите. Кога да стигнем на фермата, но имаше вънка бърза помощ и полицията. И говорих с полицаите, с докторите и те са казали, че малката умрела, че не е жива. И те така. Друг път проявявал ли агресия към децата ви? Един път е ударил малката и после не е посегнал на нея, защото ние сме се карали за това. Какво искате да... Какво наказание искате сега от съда? Да му стане тама главата. Тама да загине, но да умре тама. Он жив от затвора изобщо да не излезе. Тама да му стане главата. Защото он и тук да дойде, но и че яде бойта, че се цепи. Няма да живее. Нема да оживее, он жив нема да бъде.
я че правим у затвора да го убият. И аз имам хора, които там ще го нагодат. Само един път да го вкарат у Враца. Оно там жив няма да излезе. Колко дечица има? 3. Убил това дете умишлено, за да си събере багажа и да се стега за затворена, че той умишлено си го извършил това. Това не може да бъде така, че убие дете на 3 годинки. Какво му е направило това дете? Нищо. Какво знае? Нищо не разбира това дете. А семейството на Димитранка днес стягат погребението на малката Ася. Всеки помага, който с каквото може. Николай, защо го направи? Ще кажеш? Съдът във Видин призна Николай Шанков за виновен за убийството на 3-годишната Аксидия в кръвефермата във видинското село Слана бара. Магистратите са категорични, че Шанков умишлено е убил по особено жесток начин детето, заради което Николай ще лежи минимум 15 години зад решетките. Налице е реална опасност да извърши друго престъпление или да се укрие, поради което на основание член 64 алинея 1 във връзка с член 63 алинея 1 и алинея 2, точка 3 от НПК, съдът взема мярка за неотклонение, задържане под стража по отношение на обвиняемия Николай Найденов Шанков. Николай запази мълчание пред медиите, а в съда се призна за виновен и каза, че съжалява за детето. Детето плачело, той бил изморен и това е мотива за извършеното престъпление. Плачещо 3-годишно дете, лишено от живот с нанасяне на жесток побой. Постановлението на Видинския окръжен съд подлежи на обжалване в 7-дневен срок пред апелативния съд в София. Но кой всъщност е Николай Шанков? Той е 30 годишен мъж от Белоградчик, добре познат на полицията, задържан за кражби десетки пъти. Последния път, когато излязъл от затвора, се запознава с майката на Аксиния, Димитранка. Живеят и работят заедно няколко месеца в кръвеферма в село Слана бара. Бил агресивен към децата на Димитранка. Едното го ударил, защото искало да отиде до тоалетна, разказва преди дни самото дете пред нашата камера. По всичко личи обаче, Аксиния, както и другите две деца, са били в риск. Защо обаче закрила на детето не се е намесвала? След въпрос от страна на нашия екип, отговорът е следния, цитирам: защото не е имало сигнал за насилие до този момент. След случая обаче агенцията се е намесила. В момента при тях е нашият репортер Боян Боянов, който ще включим след малко. За това как постъпиха институциите във Видин, намеси ли се закрила на детето, ще разберем сега от репортера ни Боян Боянов. Боян, здравей! Здравейте! От дирекцията за закрила на детето във Видин отказаха да застанат пред нашата камера, но съобщиха, че комисията, която е разгледала случая с децата на Димитранка, си е дала срок до 23 май. А до тогава случаят продължава да се разследва от прокуратурата. От институцията съобщиха, че едното от децата, което е станало свидетел на побоя на починалата 3-годишна Ася, е посещавал психолог, но състоянието му е добро. И двете деца са настанени при близки от страна на бащата, който се намира в квартал Нов път.
Какво ще се случи, все още никой не знае. Ще стане ясно след 23 май, когато мониторинга на комисията приключи. А самата тя проучва кои от близките на майката и на бащата имат подходящите условия за отглеждането на братчето и на сестричето на починалата Аксиня. Това е за сега от тук, обратно в студиото на Видин Вест. Благодаря ти за тази информация. Боян Боянов от социалните грижи във Видин. Връщаме се след малко. За това адекватно ли действаха институциите след случая с убитата 3-годишна Аксиня, ще говорим с доктора по социологически науки Петко Петков, с който имаме жива връзка сега, който и е експерт всъщност в тази област. Здравейте, докторе! Здравейте на вас и вашите слушатели и зрители. Кажете ни, действаха ли адекватно институциите, това, което вие успяхте да видите в всички материали в медиите до сега, и ако не, как трябва да се действа в такива ситуации? Да, от това, което видях в медиите и в различните информации за този случай, мога да кажа, че действията на органите по закрила са адекватни спрямо кризисната ситуация, която е била възникнала. Неприятното е, че след възникването на тази ситуация имаме и починало дете. Това извежда на дневен ред други проблеми в нашето общество, които са много наболели, но за които не се говори. Първият аспект на проблема като цяло е, че имаме един човек, който е излежал някаква присъда, лишаване от свобода и е бил в затворен тип заведение, но след като е излязал, институциите не са преценили адекватно неговата агресия и дали този човек е опасен за околните. За съжаление, практиката е такава, че човека като излежи присъдата, никой не се интересува от това той как се чувства, как може да се работи с този човек. Няма много програми за работещи за хора, които са излежали присъда, защото в нашето общество витае такова клеймо, че всеки, който е бил в затвора, е непристоен и обществото го отбутва. Тук е голямото предизвикателство нашето общество да се опита да направи нещо за тези хора, да се опита да ги приобщи към нашето общество, защото след като те са излезнали един път от затвора и са изключени от обществото, те не могат да влязат в това общество, а понякога те почти много често са наклонени в криминалния контингент и влизат и започва да се завърта кръга и пак този човек да влезе в затвора и да прави различни порази. Този човек, който е убил детето, е направил точно това. За съжаление, това е единия аспект. Другия е, че нашето общество не е достатъчно социално чувствително като цяло към насилието над хора. Най-вероятно в случая е имало индикации и хора, които са видяли, че този човек след като е излезъл от затвора е оказвал насилие над майката и нейните деца, но никой не е предприел никакви действия. Тук трябва да подчертая, че дирекциите за социално подпомагане действат, могат да се самозаявят, да задействат процедура по защита на децата и от сигнали на граждани, което е основно право на гражданите. Те не могат да влязат във всяка къща и да предприемат каквито и да е действия, ако няма случайна проверка или такава ангажирана от сигнал на граждани. Така че тук мога да кажа, че социалните работници, които са действали, са си свършили своята работа. За съжаление, превентивната част на проблема не е свършена, защото, нали ви казах, има един затворник, който е излязъл и никой не се интересува от него. Има една майка, която полага грижи, но има нисък социален статус и трябва да се положи усилия в тази сфера да се работи с такива хора. Много е трудно, но няма да се промени нищо съществено, ако това не се промени. Тоест, трябва да се наблегне на превенцията, така ли да го разбирам? Превенцията е ключова за такива неща, особено за рисковите групи, етнически, малцинствени или каквито и да е, защото те нямат ресурс да се справят сами. Най-вероятно тази жена, от това, което видях, най-вероятно е жертва на домашно насилие,
и то системно. Тя няма как да сподели за своя проблем пред някого, защото профила на жертвата подсказва това, че тя ще се затвори и ще остане до насилника, дори каквито и насилствени действия да има от него. Ето, на практика има убито дете, тя не е способна сама да се справи с това. Трябва да се ангажират определените институции, за да могат да й помогнат. Разбрах ви. Добре, смятате ли, че каква е идеята за тази превенция? Откъде трябва да се тръгне, според вас? И трябва да се тръгне от това, самите граждани по Конституция могат да подават сигнали за всякакви проблеми. Трябва да започне масово да се приемаме като граждани и при нередност, особено при нередности такива като насилие над деца и жени, да се уведомяват веднага органите за закрила, които са полиция, отдел закрила на детето към дирекциите, общината, например, местна власт, кметство. Трябва веднага да се уведомяват, за да може тези институции да предприемат адекватни действия. Практиката е такава, че българите са затворени в себе си и някакси каквото и да се случи отстрани, никой не предприема нещо. Това е наше гражданско право и ние трябва да има програми, да има, ако искате, дори такива медийни кампании, да се засили обществото, да бъде по-чувствително към тези теми. Без това не може да се случи. От друга страна ви казах, че законово трябва да се регламентира работата с проблемни хора, които са били в затворите. Те остават реално изключени от обществото и след като излезат от затворите. Това създава предпоставки за много противообществени и криминални прояви на тези хора, а това може да се предотврати при определени програми с експерти, с психолози, клинични терапевти, но това трябва да се промени по някакъв начин. Самата система не работи правилно. Трябва всички подсистеми, които се занимават с тези проблеми, да работят в синхрон и да си взаимодействат постоянно, най-вече с цел превенция, да не се достига до такива трагични инциденти, които, за съжаление, след като се случат, обществото наистина е шокирано, но те, за съжаление, се случват и ще се случват. Прав сте, наистина. Именно и това е нашата идея. Вече цяла седмица, може би сме единствената медия, която тръби за този случай по всички възможни начини и търси отговори. Дано ни чуе някой да успеем да направим нещо. Доста сте упорити и ви пожелавам успех. Това забелязвам и аз, че не оставяте нещата така и дано да се изнесат необходимите изводи от такива трагични, за съжаление, случаи, за да може да се промени наистина нещо реално в нашето общество. Така е, дано. Благодаря ви за това включване. И аз ви благодаря. Връщаме се след малко. И така, след първия репортаж, който показахме, близка на Димитранка се свърза с нас и ни изпрати писмо по електронната ни поща. Ето какво казва тя за случая. Братчето и сестричето на Аксиния бяха записани в училището в село Раброво, но в началото на годината, като започнаха, бащата премести момичето в училището в квартал Нов път. Бяха в конфликт родителите и тя го напусна и се прибра при майка си уж с децата. В Слана бара работеше с мъжа си, бащата на децата, но казваха други нейни познати, че много пиел и е бил, и за това се разделили. И тя напуснала кръвефермата. Децата винаги са били в много окаяно състояние. Хората ги обичаха. Братчето на Асия живееше при баба си в Новоселци и ходел на училище. Ял е в стола, закуска и обяд. Преди Коледа добри хора им купили хранителни продукти и им се обадили да дойдат на спирката на Новоселци, за да ги вземат. Аз бях там. Тя дойде с този новия си мъж, който изглеждаше ужасно, приличаше на клошар и имаше много страшен вид. И докато говорихме, постоянно викаше "Айде ма". След известно време братчето на Аксиния казало, че майка му вече се прибрала в Новоселци и няма да ходи в кръвефермата. Аксиния имаше проблеми с кръчетата, защото не можеше да ходи. Аз си дадох моята проходилка,
от децата ми, да я слага и да я учи. Димитрана я носеше все на ръце, от Видин пеша ходеше до Слана бара и я носеше на ръце и до Новоселци. Много се радваше и я гледаше добре. Поне това, което аз съм видяла, е така. То беше много кротичко дете с биберон, изобщо не се обаждаше. Димитрана ми казваше, че той я новия не я искал, не искал и децата й и нищо не помагал. Само тя ги гледала и работела там. Така. Продължаваме след малко. Продължаваме да следим случая и да ви показваме всеки един развой на събитията в предаването, както и в новинарския поток на vidinvest.com. Надявам се след всичко това, което ви показахме до момента, някой да ни чуе и наистина да помислят по въпроса за тези превантивни мерки, за да се спре насилието над деца. И така, нещо колкото комично, толкова и отчаиващо. След това, което ще ви зачита, много хора ще си зададат в следния въпрос. Знае ли местната община тук в Видин какви общински имоти притежава и на кой ги дава? Всъщност, кой живее в тези общински имоти? Един сигнал ви зачитам от нашата поща, изпратен от вас, зрителите на предаването. Община Видин с пореден абсурд. Местната власт търси над 1000 лева от мъртвец. Освен това е дала предизвестие за напускане на общинско жилище на починала преди повече от една година Марийка Маркова. Общината категорично настоява Маркова да заплати и лихви за забавянето в размер на 263 лева и 20 стотинки. Ако това не се случи, местната власт предвижда изгонване от обитаването на Маркова. Нашия зрител, пожелал анонимност, пита: с какво и кого ще командирова общината, за да посети Маркова в новия й дом? Край на цитата. И така, нещо позитивно, както ви обещах, разделяме се с една училищна тема. Средното училище в село Ново село, Свети Кирил и Методий, посрещна 145-та си училищна година. Повече за събитието разказва репортерът ни Боян Боянов. През 1871 година първенците на Ново село събрали и изпратили по-будни момчета в Румъния да се подготвят за учители. Тогава започнал и строежа на училищната сграда в двора на Старата черква. 145 години по-късно училището продължава да кипи от живот. 145 годишната история на нашето училище ни задължава да бъдем едни достойни продължители на това свято дело, което нашите предшественици са създали поколения преди нас. Но освен училищната традиция, на днешния празник учители и ученици от местното училище представиха и традиционните песни и танци от Новоселския район. Най-напред пожелавам много здраве, много щастие, много лични успехи. Надявам се, че учителската професия за тях е осъзнато признание и те ще продължат да носят в сърцата си апостолската мисия. Кметът на Ново село Георги Стоенелов, също възпитаник на средното училище Кирил и Методий, изказа благодарности на ръководния екип на училището и им пожела спорна работа и бъдещи успехи. Не съм по професия учител, не съм литератор, но съм един от възпитаниците на това училище и се гордея с това. Когато днес разгледах вашата фотоизложба, вие ме върнахте в тези години, които нито един от вас няма да ги забравя. За новините на Видинвест, Боян Боянов.
Пожелаваме успех на настоящите и бъдещите зрелостници в училището. Така се разделяме. Очаквайте ни и следващия петък, а до тогава очакваме вашите сигнали за всякакви нередности на добре познатите имейли и телефони, които виждате изписани на вашия екран. До следващия петък от мен и дежурния екип на Видинвест. И не забравяйте да следите целия информационен поток на vidinvest.com. Чао!